Масово в нашия район се изглежда кормит, арпаджик, зелен фасул, грах, домати, пипер. Ние специално около 10 декара гледаме семейен акорд. Ей, мърка! Я! Правих да го махне и не го маха. Той е стена. €200 тогава. Еврото не е минало вече. Давай, Бартак, Евдин Гетерин, готе ма. О, това Ами това го правим 20 години подред за берекет, за дъждове. Той район е селскостопански район, произвеждаме арбаджик, лукове и се молиме на седичния да даде дъждове, да няма градушка. 20 години ние нямаме изобщо градушка, не е паднала тук при нас. Şimdi ev zaten. Abi bayrağın arkasından insanları çekmek çok süper oluyor ya. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Този курбан се събира в годината на един път с доброволни средства от местното население. Всеки дава доброволно колкото събира, организират се, правят и околните села всички се поканват, независимо от тяхната принадлежност, нация или друг. Който дошъл, добре дошъл. На всички, разбира се. Това е.
са не файда. Милион са на ръч. Хизара не мани. Мани хизара. Сорду фати мере е, е веки керди, е мели. Я тебе не